Откакто Доналд Тръмп дойде на власт, Съединените щати рязко намалиха обема на новите заеми, постигайки значително намаляване на бюджетния дефицит. Ако през март 2024 година той беше 236,5 милиарда долара, то година по-късно падна до 84 милиарда долара. Подобна стратегия обаче може да има сериозни последици за американската икономика, смятат експерти. В статията се посочва, че Министерството на финансите на САЩ е преминало от активно вземане на заеми към реално изплащане на дълговите задължения. Динамиката показва рязък спад. През януари нетните пласирания на държавен дълг достигнаха 238 милиарда долара, през февруари те се доближиха до нулевата граница, а през март хазната достигна нетно изплащане от 41,5 милиарда. В резултат на това годишният лихвен процент по заемите е спаднал с около 1 трилион долара, от 2,7 трилиона долара през пролетта на 2024 година до 1,65 трилиона долара през текущия период. Експертите отдават тези промени на няколко фактора. Първо, търсенето на съкровищни облигации е намаляло, и второ, администрацията провежда целенасочена политика за ограничаване на растежа на държавния дълг. Освен това, търговските войни се превърнаха в допълнителен фактор, намаляващ привлекателността на американските облигации за чуждестранните инвеститори. Междувременно, както пишат анализатори, подобна политика има и обратна страна. Резкият спад на заемите изчерпа финансовите резерви от 885 милиарда долара през октомври 2024 година до 406 милиарда долара днес. Това създава сериозни проблеми при финансирането на социалните програми, които заемат до 70% от бюджетните разходи. Особено тревожен е въпросът с рефинансирането на съществуващия дълг. Повече от половината задължения изискват погасяване или удължаване през следващите година-две. Ако сегашният темп се запази, до лятото може да има остър недостиг на средства в бюджета. Настоящата ситуация поставя Белия дом пред трудна дилема. Продължаването на политиката на финансово оздравяване заплашва да подкопае стабилността на социалната система, а връщането към мащабни заеми противоречи на ключовите обещания на сегашната администрация. През следващите месеци ще стане ясно какъв път ще избере американското ръководство и какви последствия ще има това за икономиката на САЩ и световната икономика като цяло.